Здравей, Габи! Здравей, Гери! След като интервюрах всички колеги, смятам, че е моментът да обърнем микрофона към теб, като човекът, който стои зад Crazy Kids и който всъщност ни събра всички заедно. Преди да продължа към специално подбрани въпроси, искам да ми разкажеш как всъщност дойде идеята за Crazy Kids. Тоест дойде време да предизвикате мен, така както аз вас. Как дойде идеята? Връщаш ме доста години назад, във времето, в което бях за първи път майка и тогава липсваха красиви детски дрехи и не знам, това дойде спонтанно. Просто исках, както моето дете, така и останалите деца да бъдат облечени с красиви дрехи. Аз самата имах много подаръци от чужбина тогава и детето ми беше облечено изключително атрактивно. Всички ме питаха това откъде, другото откъде и аз просто реших, че момента ме е намерил, за да направя нещо, с което да помогна на останалите да си обличат децата хубаво. Страхотно. Това обаче преди 20 години със сигурност е било нещо ново за нашия град. Имаше ли хора, които ти казаха, че това е луда идея и имаше ли такива, които те подкрепиха? Повечето бяха тези, които ми казаха, че е луда идея. Да продаваме толкова скъпи дрехи, нали, за тогава дрехите, които предлагахме, наистина бяха скъпи, защото сега има много голям избор, има много марки, има молове, хората много пътуват, някакси достъпът до информация е много както се казва, на един клик разстояние, докато тогава това не беше така и в физически магазини, особено в град като Плевен, почти нямаше скъпи дрехи, скъпи стоки изобщо. И да, много хора, първоначално влизайки в магазина ни, просто се обръщаха и казваха, вие сте лудови. Тоест, това не е нормално. Но за голямо мое щастие, хората, които продаваха, тези, които бяха тогава част от екипа, те много харесваха всичко, което подбирам. И с огромно желание го предлагаха на клиентите. Аз вярвам, че голяма част от успеха се дължи на това. Със сигурност. Всъщност нашите последователи забелязаха, че нашият екип е изключително стабилен и лоялен. Нещо рядко срещано днес. Това говори много за бранда ни. Може ли да кажеш какво търсиш в един човек, за да стане част от семейството на Crazy Kids? Едно клише, но търся лоялност. Това е нещо, без което няма как да растеш. Няма как да има... първо няма как да се сформира добър екип, ако хората помежду си не са лоялни. Във времето, разбира се, имало много хора, които си тръгват, нови, които идват, но всъщност аз го разглеждам като малко по-философски, т.е. те не са открили тяхното място, в което няма нищо лошо, всеки търси по-добро поприще за себе си, всеки е оставил своята следа, но за мен са много ценни хората, които са останали, хората, които са се припознали в тази идея. Пътя не е лесен, трудностите са ежедневие, предизвикателствата също и ако човек не вярва, че това е правилната посока, той няма как да остане толкова дълго част от екипа. Така че да, аз вярвам, че в основата е лоялността. Страхотно, да. Важно е за екипната работа. Ти си всъщност човекът, който основно избира марките, колекциите и всеки един артикул в Crazy Kids минава през твоето одобрение. Но кажи за нашите клиенти, коя е твоята марка фаворит? Тази, която най-ти е приятно да разглеждаш, да поръчваш, тази, която ти е на сърце. Аз имам сентимент към Майорал, защото тя е първата, с която започнахме така още в самото начало. Преди това сме продавали и други брандове, но някак си първата, която ме спечели е Майорал. И като се върна така доста години назад,
нейното предлагане беше едно голямо предизвикателство за мен да избера майорал, да избера количеството, което трябва да зареда. И беше много стряскащо. За мен беше дори на моменти така, в онзи момент шокиращо, но поех този риск и до днес аз не съжалявам за това. Има нещо много важно. Всъщност стоките, марките, за тях стоят хора. Ако тогава не е имало подходящите хора, които са стояли за тази марка, може би аз не съм щяла по този начин да я развия, не съм щяла с този ентусиазъм да я продавам. Най-хубавото е, че го правя по същия начин и до днес. Това е така, мога да потвърдя. Сега, зададох този въпрос на почти всеки един колега, но ако можеше да си дете за един ден, какво ще направиш първо? Ще тичам боса по улиците по дъжда. Това е спомен от детството ми. Аз съм израснала в различно време, прекарвала съм летата си на село при баба ми и дядо ми. И това е спомен, който имам. Това липсва на днешните деца, да бъдат свободни. Да. Много е ценно. Така е, наистина. Няма нищо общо с нашите деца. Да. Сега тичат под дъжда на телефон. И те дори не излизат повечето. Да. Сега, имам един по-специален въпрос, който е обобщение на няколко други въпроси, който нямаше към другите колеги. Сигурна съм, че ще има нещо различно. Ние всички оценяваме твоите високи стандарти и твой перфекционизъм, които поддържаш, защото те ни карат да се развиваме. Каква е твоята стратегия за постигане на този баланс, да гоним най-високите цели, като същевременно запазваме високата продуктивност в екипа ни? Как успяваш да ни мотивираш, защото целият екип дава не 100, по 120% от себе си? Каква е тайната? Така е. Екипа наистина дава максимума. Отговорът е много прост. С личен пример. Вярвам, че аз наистина вярвам, че само по този начин можеш да мотивираш хората да те следват. Нали, няма как да им говориш, направи това, бъди такъв, ако ти самия не си такъв. Тоест, ако аз не давам максимума, ако аз не работя толкова много, по толкова много часове, ако аз не се опитвам да бъда част от всяко едно звено в веригата, то това би било невъзможно. Вярвам, че в големи корпорации има други примери, но ние сме на фирма, в която личното отношение за мен е издигнато на пиедестал и ако дали към хората, с които работим, дали към клиентите, които искаме да спечелим или вече сме спечелили, ние не даваме максимума и нямаме лично отношение, трудно бихме постигнали успех. Така че мисля, че го правя или поне така старая се, давам много от себе си да го правя и надявам се да успявам. Всъщност наистина е така, правиш го и е много вдъхновяващо, поне за мен. Благодаря ти, Габи, за отделеното време. Искам да ти пожелая весели празници и още много успехи. Благодаря, надявам се успехите да ги постигаме заедно. Весели празници на всички и едни, освен весели, споделени в мир и любов празници. Желая на всички. Благодаря и до скоро! До скоро!